Здравейте! Вие сте с новините на къща за гости приказка. Започваме с водещата новина. В Клисура беше установено необичайно високо ниво на релаксация сред гостите на къща за гости приказка. Основният заподозрян – външното джакузи под открито небе. Продължаваме с нещо вкусно. В района беше засечено разпространение на домашно приготвена храна с високо ниво на бабина грижа. Гостите могат да бъдат свързани с местен кулинарен експерт, който приготвя традиционни ястия по заявка. От мекици за закуска до телешко дърпано с сос грейви. При повишен интерес, или да си го кажем направо, глад, се предоставя меню от домакините. Специалистите предупреждават – има риск от преяждане. И като стана въпрос за хапване, още една кулинарна новина, този път свързана с прясна пастърва. В близост до Клисура има рибарници, а при желание рибата може да бъде доставена директно на място, почистена и осолена, готова за скарата. Къща за гости приказка предлага възможност за наем на велосипеди. А предвид факта, че в Клисура няма нито една хоризонтална улица, ефективното изгаряне на калории е гарантирано. Ако въртите педали до паметника на боримечката, вече сте в отлична форма. Местните власти все още обмислят дали това не е най-добрият начин за разходка. Това бяха новините за сега. За повече информация попитайте домакините. Аз отивам да хапна. Останете с нас или още по-добре, елате при нас. На здраве!